Свалия меча, разбираш ли? Свали го и повече няма да го вдигна. Стига. Той беше невъоръжен. Нямаше как да знаеш, че носи жилетка. Беше просто лош късмет. Това е. Може би. Странното е, че без този лош късмет нямаше да срещна Сара и нямаше да имам децата си. Не знам кого щях да съм без семейството си. Щях да съм без семейството си. Щях да съм изгубен. Като мен. Стига, бе. Нямах това предвид. Спокойно, шегувам се. Пристигнахме. Хайде. Абе, стига. Успяхме.